тройка на хоризонта в центъра на Пловдив. Понеже си с две мацки, искам да ви питам вас, вие фенки ли сте му? Да. Заради татусите, нали? Да. Я гледай ти какъв си коцкар, фенки си имаш. Коя си харесваш повече, я кажи. По-близко са ми до сърцето, ама най-вече та отляво. Тук май надушвам, че има тройка, а не двойка май, ми се струва, нали? Нещо такова, да, колкото повече, толкова по-добре. Тук имаме тройка. Вие не ревнувате ли? Не, ние изобщо не ревнуваме. Кога се редувате? Как стават нещата? Какво става? Как ги редуваш ти? Аз не ги редувам, двете наведнъж. Двете наведнъж. Ма ти нещо много отворен ще ми дойдеш. Тях ревнуваш ли? Не. Добре, сега ако дойде някой ти открадне една от двете, какво ще направиш? Ми ще намерим още една. Ти какво си готова да направиш, да се пребориш изцяло за сърцето му и да си само ти? Всичко. За всичко съм готова. Какво е това всичко сега? Примерно, имаше едно момче тук, където мина преди малко и каза, че заради гаджето си е спало на пейка. Защото майка й не е позволявала да бъдат заедно. Ти би ли спала заради него на пейка? Разбира се. Ето, виждаш ли, това е истинска любов. А я кажи ти сега, би ли спала на пейка? Естествено, с Криси ще спим двете. Това е, направо сте жестоки.